И какво става, хора? Добре дошли в едно видео, в което днес ще направя една нова хубава поредица, а именно Майнкрафт оцеляване. Моето оцеляване. Ако искате още такива видеа, непременно се абонирайте за канала с камбанка, да праснете под на лайкче, да коментирате дали ви е харесало. Също така може да се абонирате за моя гейминг канал и също така за канала, за главния ми канал, който ще намерите в описанието по този клип. Също така може да влезете в моя Discord сервер, който ще намерите линк в коментарите. И така че без повече приказки, нека да продължаваме към клипа. В момента се намирам в някаква планина. И явно сигурно се чудите защо изглеждам така в Майнкрафт. Сега ще ви покажа. Някои може да ми пишат в коментарите, хейт коментарите. Абе, Радо, ти копираш скина Heavenbull, нали? Еми не, аз му използвах само основната част. Но както виждате, съм си сменил дрехата и съм с моята буква. И сега сигурно нямаш престилка. Сега ще ви покажа моята престилка нова. Хубава престилка, ето я. Хубавата престилка, бяла, чисто бяла, с черно. И нека да започваме. Така, както сте разбрали от този клип, първия епизод ще се развивам и така работи, така че нека да започваме. Нека събера малко дърво. Наистина това е първото гейминг видео да играя Майнкрафт в този канал. Така че казах Майнкрафт. Ако искате, нали, да има освен Discord сервер и да има и Майнкрафт сервер, в който и вие може да играете в него, в моя. Може, примерно, ако стигна 50 абоната в YouTube, в двата канала, 50 абоната, сигурно ще има Майнкрафт сервер, където вие може също да играете с мене. Ще има много събития, много турнири и всякакви други забавления, които ще бъдат измислени от моя екип. Така ще са малко пръчки. Тук се дам една клипка. Камък. Айде. Сега си мисля, докато копая, ще си мисля как ще се развива моето оцеляване. Къде ще живея, дали ще търся село и така нататък. Така че най-доброто предстои на тази поредица. Така че така. Опа, моя грешка. Така, айде на кирка. Или готово. Създам меч. Така. Още малко ми трябва. Така. Печка. И нека да скаутнем мястото и да намерим храна. О, коньове! Дайте ми храната! Благодаря. Те пък дават кожа. Нищо. Има и вода, добре. Опа, айрон. Първа ми айрон, хора. Само че ще използваме като взема. Няма друго, добре. Въглища, нещо. Май няма. Еми нищо. Поне едно
желязо става. Даже използвам един ресурс пак. Сега ще ви покажа кой е ресурс пака. Е този ресурс пак, където ми показват рудите. Ако искате и вие същия пак, пишете ми в Discord и ще се оговорим. Така. О, тук още по-голяма дупка. Пишете ми в коментарите дали искате да участвам в някои Minecraft сервери известни. Примерно някакви. Ако искате, дайте ми идеи, къде да играя и дали ви хареса тези поредици на Minecraft. Аре, няма ли? Въглеща ли? Нещо. Ръце. Опа, кокошки. Сега. О, трави. О, да. Лък. О, стръмно. Ми бягай. Си. О. Така. Не. Но, прасет. То много прасет. Защо няма? Ици. Слушай, ты с прочки. Пару так. О, да, благодаря ти, Боже. Поне едно. Благодаря. Ай, добре. Ай, готово. Ай. Край. Еми хора, ще се върна след малко. Така, върнах се. Едва се намерих нещата. Някои. Така че... Нека... също. Просто е някакво... друго. Друга порода. Я, виж кой си имаме тук. Я, чакай. Я, виж кой. Не е хубавото откритие в света. Аре. Така. Ай съм на път. Къде си още добре? Еми, айде да ходим. Оу. Е тук примерно не мога да се заселя. Да, е тук. Е тук.
Тук да. Добре. Не! Еми хора, ще се върна след малко. Така хора, малко забравих да снимам, но по време на паузата намерих си за легло, нали? Намерих си храна и ми хареса това дърво, нали, като ходих навсякъде, нали, да гледам да ми хареса така това нещо. И нали видях тази джунгла и ми хареса това дърво, на което съм сега и примерно мога да се направя на къща на дървото. Така че... Тъман съм на земята, да взема. Така. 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 Тъй. Айде, ще го направим вече. Така. Така. Всичко е както трябва. И така хора, надявам се да харесва това видео. Ако е така, абонирайте се за канала с камбанка, да прахнете по едно лайкче. И също така може да влезете в моят Discord сервер, линк в коментарите, да се абонирате за двата ми канала. Minecraft сервер може да видите, ако стигна 50 абоната в двата ми канала. Коментирайте дали ви е харесало. Чао, чао и до следващия епизод.